Добър ден! Уважаеми дами и господа общински съветници, господин кмете, гости, журналисти, преди броени дни определени факти, свързани пряко с нашата институция Общински съвет, станаха публични чрез разкритие на сайта Местен репортер по Закона за достъп до обществена информация. Факти, които предизвикаха бурна обществена реакция и то с право, бих казал. Факти, които не бяха известни на нас, общинските съветници от Възраждане, за другите не мога да кажа нищо. Става въпрос за прякото излъчване на заседанията на Общински съвет Силистра, излъчване, което безспорно е необходимо и полезно, а скоро ще бъде дори задължително. Оказа се обаче, че излъчването на едно наше заседание струва на данъкоплатеца 1000 лева. Договорът с Дръстър Медиа Груп е подписан през януари от господин Сабанов, без да се консултира с нас и без да обяви обществена поръчка, която по закон за такава сума не е задължителна, но чрез нея би се предоставила възможност за оптимална защита на обществения интерес. Въпросите ми към господин Сабанов са следните. На какъв принцип за излъчванията беше избрана фирмата Дръстър Медиа Груп с управител Георги Марков? Защо не беше обявена обществена поръчка или поне консултация и събиране на оферти от други фирми с цел намиране на оптимален за данъкоплатеца вариант? По наша информация в Силистра има фирми, които са готови да работят на двойно по-ниска цена. Защо община Силистра поддържа общинско кабелно радио с бюджет десетки хиляди на година и защо то не може да поеме функциите 3 часа в месеца да излъчва на живо заседанията на Общински съвет? На живо видеовръзка. Защо кмета не се консултира с общинските съветници преди да вземе това свое решение и по този начин да повлияе на името на Общински съвет в отрицателна посока? Защо искаме повишаване на данъците, а в същото време поемаме неразумно високи разходи като този? Очаквам вашите отговори. Благодаря. Може ли да оставите въпросите? После ще го дам. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, много интересен въпрос. Първо ще призова общинските съветници от Възраждане да вземат да прочитат малко закони. Да се прочитат Закона за местно самоуправление и местната администрация. Там са описани какви са задълженията и правата както на кмета на общината, така и на общинските съветници. Няма такова понятие като кмета да се консултира с общинските съветници, още повече пък с общинските съветници от Възраждане. Цената, която е определена на база подобни в други общини. Така че не виждам каква е драмата, освен личната драма, нали, на местен репортер като вас, който се опитва, може би от завист, за това, че някой друг ще излъчва заседанията, а не ваш приятел или познат. Така сме решили, поръчката е чрез възлагане директно, възоснова, пак казвам, на подобни излъчвания в област Силистра. В Дулово мисля, че е даже по-скъпо от Силистра, така че не виждам нещо ненормално в това. Самата техника, която използва господин Марков, е над 40 000 лева и не мисля, че ако дойдат с една докладна да се, да се закупи техника за 40 000 лева на Общинското радио и да назначим още един човек, който да разбира всъщност от този вид излъчвания, ще бъде доста по-скъпо, отколкото в момента. Пак казвам, това е решение, което аз съм взел като градоначалник на този град, което ми е дадено по закон да го взема. Другите въпроси, понеже бяха доста, е хубаво, писмено вече сте ги предоставили, ще бъде отговорено писмено. На този въпрос мисля, че отговорих изчерпателно. Благодаря ви, господин Сабанов. Слушаме, господин Димитров. Кажете. Отговорите. Само искам да кажа, че аз не предлагам такива услуги и няма как да завиждам на Георги Марков или на някой друг, защото просто не е в моите компетенции. Не съм местен репортер, нямам фирма и нямам и познати, които имат такива фирми, така че нямаше нужда от такива квалификации. Благодаря.